Предай се в ръцете ми. Аз ще се грижа за теб. Не се страхувай. Не си сам. Дори когато не разбираш, аз действам. Моите планове не се провалят. Любовта ми не се променя. Не е нужно да имаш всичко под контрол, за да дойдеш при мен. Аз не те осъждам, аз те приемам. Видях как плачеш вътре в себе си, когато никой не забелязва. Държах те в тишина, когато мислеше, че си сам. Не съм те забравил. Никога няма да го направя. Ти си моето дете. Ти си моята радост. И те обичам повече, отколкото можеш да си представиш. Предай се на мен. И аз ще се погрижа за всичко.